Здрасти! Преди да започна видеото, искам да кажа, че днешното видео няма да бъде толкова забавно, даже ще бъде малко по-сериозно видео, защото много от вас ми пишат как искат да им помогна с режим на хранене, диети, много от вас също така ме питат за тренировки, сплитове, програми, питат ме хора какво да ядат през деня. Затова днес реших да ви покажа според мен каква е най-добрата закуска. И няма да ви покажа само едно ястие, а смятам да ви покажа три. Преди да го направя това обаче, искам да знаете, че това е лично мое мнение. По никакъв начин не се асоциирам с всички професионални треньори, хора, които изготвят режими на хранене, диети и тренировки. Не съм фитнес инструктор, не съм учил за това, има къде-къде по-компетентни от мен, но много от вас ме питаха, затова искам да ви споделя моето мнение спрямо какво за мен е най-добрата закуска, която може вие да приемете. И също така искам да обърна внимание на това, че не е задължително всеки един от вас да бъде културист, фитнес маняк, се подготвя на професионално ниво, за да яде точно тези неща. Напротив, това е една здравословна закуска, която всеки един от вас може да консумира. Първото нещо, което искам да кажа, ако пиете кафе като мен, лично за мен е много важно аз да си пия кафето след закуска. Защото номер едно, кафето е диуретик. Кафето забързва метаболизма, кафето си играе с нивата на захар в тялото ви. Също така и да не забравяме, че не влияе толкова добре на стомашните киселини спрямо това абсорбацията на храната. Така че моето мнение спрямо кафето, мой съвет е, че кафето трябва да се пие след храна. Така, според мен какво закуската трябва да съдържа? Въглехидрат, полезни мазнини, никаква захар, почти никаква захар и естествено протеин. Първото нещо, което искам да обърна внимание е, аз съм от типа хора, които не слагат захар на каквото и да било. Не слагам в кафето си захар, не слагам в увесени ядки, каквото и да било, не слагам захар. Слагам стевия. Стевията е буквално заместител на захар, който е изключително сладък до такава степен, където започва да горчи. Стевията ми помага относно да заложа тялото си, че приемам сладки продукти, което лично за мен е голям плюс, защото аз съм от типа хора, които ще станат в 2 сутринта да ядат круасани с шоколад. Да. Второто нещо, използвайте подправки. Ще видите от една от закуските, които ще приготвя, ще използвам доста подправки. Защо? Да, ако сте също като мен, похаресате чиста храна, окей, но това ще ви писне. Повярвайте ми, аз съм бил там. Когато ви писне, просто идвате до тук и си казвате, не, няма да продължа да си храна здравословно и отивате и си взимате Макдоналд. Бил съм там. Просто искам да дам съвет, който е използвайте подправки, сосове, нови рецепти, нов начин да приготвяме, каквото и да било, само и само да разнообразявате, защото това са полезни храни, които всъщност може да превърнете в доста различни варианти, което за вас е единствено и само плюс. Номер едно нещо за мен, когато стана, е да си изям овесените ядки. Овесените ядки за мен имат доста специално място в моят режим на хранене, диети и така нататък, защото първото, което е, те са много евтини. Второто, което е, не знам дали знаете, но беловита бисквитките, които доста често ми спасяват живота, като съм на режим. Не знам дали знаете, но именно тези бисквити са направени от овесени ядки. Има естествено вътре някаква захар или мед. Какво искам да кажа е, че овесените ядки могат да бъдат направени по толкова страхотни рецепти и буквално да се използват с солени продукти, с сладки продукти. Буквално овесените ядки са едно от най-хубавите неща, които може да консумирате някога. Казах преди малко, че в беловита бисквитките слагат мед, който ме навежда на мисълта да се върна отново за темата за захар. Използвайте мед. Една лъжица мед сравнява на, мисля, че нещо от сорта на 7-8 грама захар, което е светлинни години по-добре, отколкото буквално едно малко пакетче захар. Не забравяйте, че медът също е мега полезен, така че ако ви писне от стевията, медът ще ви спаси. Също така искам да кажа, че овесените ядки в по-голямата част, то се пише на пакетите дали са без глутен. Искам просто да обърна внимание на това, че доста голяма част от населението, не само в България, но на цялата планета, имат голяма непоносимост към лактоза. Лично аз смятам, че съм с този проблем, защото имам колит, отделно имам проблеми с храносмилацията и така нататък, отделно имам прегъната жлъчка. Абе, много съм бъгъв, но какво искам да кажа е, че овесените ядки, не знам каква реклама направих на овесени ядки, надявам се някой да ме спонсорира вече, но наистина овесените ядки са едни от най-добрите приятели в здравословния начин на живота, така че не ги забравяйте. Друго нещо, всички сме чували за детокс нещата, като някакви чайчета и така нататък. Лично аз консумирам почти всеки един ден моркови, целина и джинджифил и това нещо го пия, защото това е начинът, може някой път да ви покажа,
Това е моят начин на събуждане. В момента няма да го направя това нещо, защото не можах да си купя целина от Kaufland. Вкуса не е толкова лош, колкото всички мислят, че е. Джинджифила, първото, което е спрямо мъжете, подига тестостерона. Колкото до морковите също подига тестостерона, дават енергия и целината е просто един огромен причесвател на цялата ви вътрешна храносмилателна система. Което ме подсеща да обърна внимание на това, че аз не използвам никакви добавки. Доста от вас ме питат. Да, може да използвам нещо като макча или колаген или pre-workout, т.е. азотен бустер, но аз други добавки не използвам. Не означава, че съм против, просто означава, че аз лично смятам, че храната е 100 пъти по-важна, отколкото да използваме добавки. Като бях по-малък, използвах само добавки и мога да ви кажа, че прогресът беше даже отрицателен. Затова искам всеки един от вас да осъзнае, че когато започне или иска да започне да тренира, моля ви, не се фокусирайте на това какви добавки ще приемате. Това е най-голямата глупост. Не дейте. Фокусирайте се на изчистена храна, колкото може. Сега не ви казвам, нали, няма да ядете мазно, без никакви мазнини и така нататък. Напротив, в началото може да започнете постепенно. И също така не ви казвам да спирате напълно сладкото. Постепенно намаляте. Та, нека започнем с първото ядене, което е весни ядки с вода. Знам, че много от вас ще спомислят, ио, това е много гадно и така нататък, но повярвайте ми, това наистина не се усеща. Вземете си финно смелени овесни ядки, нямат горчив вкус, естествено може да го смесите не с вода, с кисело мляко, ако желаете, но лично аз предпочитам с вода. Аз харесвам да ям около 50 грама, защото аз лично закуската, когато я ям, след час отивам да тренирам, така че така, 50 грама имаме. Буквално слагаме вода точно над, леко да покрива горната част на овесните ядки. Съвет, сложете врява вода, както казах, точно леко над овесните ядки. Искам да знаете, че овесните ядки, сготвени на котлона и сготвени в микроволновата, за 3 секунди има огромна разлика. Лично на мен сутрин не ми се занимава с каквото и да било и затова предпочитам да сложа овесните ядки в микроволновата печка. Овесните ядки са готови, водата е попита и се получава като каша. Харесвам да слагам банан, ягоди или ананас. Буквално в консерва ананас. Най-лесният вариант, който е буквално ви ги режат на парченца. Удобно. Лично аз слагам по 2 парчета. Също така харесвам да добавям канела, защото канелата има диуретичен ефект и отделно е също така доста силен антиоксидант. Разбъркваме. Вкуса наистина се заслужава. Първият тип закуска, който аз обожавам да консумирам, ще сложа някъде на екрана горе-долу какви хранителни стойности притежава, но това нещо не ми отне повече от 2 или 3 минути. Втората закуска. Втората закуска е повече за хората, които не им се яде точно овесените ядки с плода и канелата. Именно тази закуска е за хората, които искат екстра енергия точно преди зала. Хляб, фъстъчено масло и банан. Лично аз харесвам фъстъченото масло да бъде не с части от фъстъци. И също така харесвам фъстъченото масло да бъде от Lidl и от Била, защото лично на мен ми харесва най-много там. Днескашното е от Kaufland, но все пак. Защо фъстъчено масло? Фъстъченото масло има доста, даже 99% от фъстъченото масло е изградено от полезни мазнини. Има вредни мазнини, които идват от захари и така нататък, но има и натурални продукти, като примерно орехите, фъстъците и бадемите, които всъщност са полезни мазнини, които всеки един от нас трябва да приема. Лично аз си намазах точно една лъжица фъстъчено масло, което е около 25-30 грама. Ще ви покажа пак на екрана колко какви хранителни стоености има. След като фъстъченото масло има полезни мазнини, следователно се дава енергия. Енергията, когато се комбинира с още въглехидрат или нещо, което подпомага за изгарянето на енергията, се получава въглехидратна бомба. И лично аз смятам, че именно това, тази въглехидратна бомба е страхотна точно за преди тренировка. Защото когато това се комбинира с фъстъчено масло, полезни мазнини и въглехидрат, почти никаква захар и банана, който всъщност дава още повече въглехидрати и енергия, това единствено и само може да доведе до уникално напомпване в залата на мускулите,
вени, всичко да излиза, да се кефите и е полезно на всичкото отгоре. Също така, ако комбинирате с кафе, да кажем консумирате филийката с фасачно масло и банан, след 15 минути изпивате кафето и след 20 минути сте на Марс. Третата закуска е, показах ви въглехидратна закуска, казах ви пълна с полезни мазнини или въглехидрат закуска. Сега е време за протеиновата закуска. Няма да изпадам в подробности за полезен и лош холестерол. Искам само да ви дам един съвет обаче. Опитайте се колкото се може повече да не пиете сурови яйца. И сигурно от вас ще кажат, кой хареса да пие сурови яйца? Аз. Да, да, знам, може да не ви звучи доста така приятно, но просто имаше период, в който аз пиех прясно мляко, сурови яйца, увесени ядки и банан. И това нещо го слагах в миксера и след точно една седмица на консумиране на всеки един ден това нещо, аз се натрових с яйца. Така че моля ви, опитайте се колко се може повече да не ядете сурови яйца. Опитайте се да ги консумирате след топлина обработка. Нека започнем с яйцата. Лично аз предпочитам само белтъци. Сигурно доста от вас са запознати с факта, че жълтъкът не е толкова полезен. Лично аз консумирам около 7 или 8 яйца на ден, което означава, че ако консумирам цели яйца, т.е. белтък и жълтък, няма да бъде доста добре върху физиката и няма да се чувствам толкова добре. Затова лично аз използвам, ако не използвам само белтъци, лично аз ще използвам 7 или 8 яйца, които са с точно максимум 2 жълтъка. Нека обърнем всъщност внимание на факта, че това са яйца, единствено и само белтъци без жълтък. Нека говорим в прав текст относно цена. Цената буквално е една и съща, единствено и само за белтък без жълтък. Някои от вас може да харесват да ядат и жълтъкът, дори не. Аз лично предпочитам да си купувам в течен вариант, единствено и само белтъци. Лично аз съм от типа хора, които се слагат в яйцата сирене, което всъщност е полезно в рамките на нормалното, нещо от сорта на 20 до 30 грама. Също така харесвам да се слагам някой път, когато ми е писнало да ям чисти яйцата, се слагам много малко кашкавал или пармезан. Също така харесвам да слагам в яйцата си спанак, което ще сложа няколко факта за спанака, за да може да разберете защо аз харесвам да слагам спанак. Не се усеща между другото. И също така обожавам кисели краставици. Някои от вас може да не ги харесват, но киселите краставици са доста голям източник на натрий. До сега не съм срещал човек, който да знае за какво подпомага натрия, но натрия ви дава изключително напомпване в залата. Това лично аз предпочитам да си хапна с яйцата преди тренировка около 4-5 малки кисели краставички. Моля ви, не обръщайте внимание на факта, че не мога да казвам ръ, но киселите краставички със сигурност, ако харесвате естествено, със сигурност ще ви подпомагат за изключителното напомпване на мускулите ви. Ако сте в залата, след като сте консумирали, да кажем, протеин, яйца, спанакът и киселите краставички и отделно се хидратирате с вода по време на тренировка, искам да знаете, че ще имате най-доброто напомпване някога. Гарантирам. Както казах, в моят случай аз единствено и само ще използвам белтъците, които за 100 грама имат 10 грама протеин или белтъци. Следователно смятам да сложа около 200 грама. Изсипвате го плавно. И искам да знаете, че изключително бързо се готвят белтъците. За мен една шепа е предостатъчно. Някои хора харесват да слагат чайна сол, харесват да слагат черен пепер. Аз лично съм типа хора, където доста рядко ми скимва да слагам каквито и да е поправки. Докато чакам леко да се сготвят, естествено пак съм всичко, но това е обичайно за мен. Искам просто да ви припомня, че всяка една от тези закуски се приготвя за по-малко от 5 минути. Така че оправданието с нямам време, това е онова, аз бързам, не вържи тук. Просто станете малко по-раничко. Също така искам да дам съвет за това как е доста полезно да се оставите след като изядете увесените ядки веднага да ги накиснете. Защото ако ги оставите без да са накиснати, цял ден ще търкате. Лично на мен ми харесват яйцата, когато са по-пухкави. А колкото до спанака, както казах, не е толкова лошо, даже мога да ви кажа, че не се усеща. Това е.
Това са моите три закуски, които аз обожавам да ям. Лично аз си ги сменям на всеки 3 или 4 дни. Надявам се да ви харесат. Ще се радвам да ми пишете или да ми пращате снимки как сте пробвали някои от тези неща. Надявам се да съм бил полезен. Още веднъж казвам и се извинявам за това, че днескашното видео няма да е толкова смешно и няма да е толкова обработвано. Просто днес реших да бъде малко по-сериозно видеото, защото обстоятелствата бяха такива. Долу в коментарите ще се радвам да прочита някои други предложения. Отговарям на всеки един от вас. Не знам дали сте забелязали, но наистина отговарям на всеки един от вас. Чета всеки един от коментарите, за които съм изключително благодарен, защото това е вид подкрепа. Каквито и предложения да имате, ще се радвам да ги прочита. Това е днескашното видео. Ако ви е харесало видеото, натиснете лайк. Абонирайте се, ще се радвам да отново да се видим. И това е от мен. Peace!